скандал. Така, малко по-неформален епизод. А, май, той бекграунд не е лош, а? Това си е преденцето вкъщи. Ста! В принцип един Авер ми вика, защо не правиш влогове като всички други, да тестваш 24 часа някакви храни. Сончо, какво? Ела да сръбнем по една чорба. Неща, ял съм. Шкембе? Сериозно? Нямаме етап. Идвам. Наскоро видях даже един клип, едно момиче прекара цяла нож в банята. Кому е интересно това? Кому е нужно? Къде е изобретателността? Къде е интересното? Ако някой ми каже евентуално... Много ти разбира на тебе тиквата. Да! Мерси. Та затова реших да направя един малко по-личен епизод за 10-те ми най-любопитни тайни, които вие не знаете. Не знам защо това трябва да е интересно на хората. Ма ще го направя. Тайна номер едно. Водих си 10 години дневник. Младежки години, граждано капитан. Лоши приятели. Сега не говоря неща от сорта на мило дневниче, много си те обичкам и така нататък. Как си? Но нещата са малко по-така натурални също. Разлистваме, наскоро си го намерих, казах на майка да го прати. Така, гледай какво става. Това ми е първата страничка ever. Декември 2006-та. Погледни за какво става дума. Виж го. Виж го чорлавия. Виж го как и той не знае де да гледа. Сложил нашия риската. Гати подредения. Тук химна Рома и не знам си какво. 1 октомври 2003 година. Най-първата ми страничка в дневника. Какво е написал тогавашния 10 годишен Стефан Попов? В момента съм на 25. Денят мина както обикновено. В четвърти клас не е много лесно. В класа направиха някои размествания, но аз не бях засегнат. Санкции! Глоби! Айде те! Ега ти скучния Daily Grind, брат! Това ли е събитието на деня? 7 октомври 2003 година. Сутринта с мама и Рик, имах такова куче лабрадор, отидохме на стадион Черно море, за да ме запишат на тренировки по футбол. Ние влязохме в закритата зала и там намерихме треньор. Той просто умее да създава новини от малък. Той просто знае как да прикотка вниманието. Айде бе! Между другото, сега си спомням как завършиха тренировките ми по футбол в Черно море. След една тренировка, треньорът ни напсува всички, че сме играчи в инвалидни колички, при което аз много се депресирах, човек не исках да стъпи отново. И не стъпих отново. Надявам се да има нещо по... Не, брат! Изложба в Държавния архив разказва за разгрома на фашизма в Европа. Снимка, сложена. Искам само да се покажа като млад рецитатор. Тук гледам някакви униформи. Младият рецитатор Стефан Попов от театър Златното ключе разгледа с интерес експонатите от изложбата. О! 10 февруари 2006-та. Започвам с еба си бозата. Нашия вече се е научил да псува. А, кележе! Ще не ме очудва. Втори любопитен факт за мен е, че от малък имам тикове. Това са едни такива резки неволеви движения за хората, които не знаят. Аз мисля, че всеки тук там може да е хващал някой тик. Така във втори клас в празненството в училище бях от някакъв светофар. Ей така. И всички родители ме гледаха и нашите потъваха в земята. После дойде тика да ме сърби отвътре. Ей така тая ръчичка и въобще китките много започнаха ме сърбят отвътре и ей така ги правя навън. Впоследствие почна едно поместване на врата, придърпване и така нататък. Между другото и до ден днес някой път това с врата се случва, заболяваме, почвам да пия такива успокоителни за нервната система и така нататък. Браво, колешке. Последен въпрос за отличен. Жените имат ли простата? Нямаме, господин професор, но страдаме от простатата. Така ли? И как решавате проблема? С Простабор Форте! Новият Простабор Форте. Какво да правя? Цялата философия в такива моменти е, че просто трябва да си свикнеш с тези неща и да си живееш живота и да не ти пука толкова, що имаш ти, кое ми другите нямат. Някой път така се случва. Едни хора ги блъскат на трамвай, други не ги блъскат. Това е живота. Третото нещо, което мисля за дискомфортно да го призная, е, че като малък се насирах буквално от срам. Бо си мислите, бе? Че пробив така се прави! Ма ти казвам само някой да ме погледне. Ма това момиченце ме погледне. Ма това някоя е по-хубава жена, ако искаш така по-голяма ме погледне. Една тук бузите ряз! Едно червено такова ставаше. Те фактически затова ме записаха на актьорско майсторство. Въобще не беше яко да ходя. Отново и отново да отивам при непознати хора, ми че да правя етюди, ми че да казвам някакъв текст. Не беше хубаво. Правя го, защото исках да стана перде, исках да не ми пука от нищо, исках да се надскоча и да нямам никакви проблеми.
проблеми с комуникацията. И между другото, това е и до ден днешен. Всеки път, когато изляза на сцена, когато пусна камера, когато правя репортаж, това е вид себенадмогване, себенадскачане. Още ми е малко неловко, когато си купувам презервативи от магазина. Ми супер ми е невъзпитано, бе. Купувам си ги и си викам, мале, те сега какво си помисля? Той това ли ще го прави наистина в момента? Как пък може да е толкова безсрамен? Пуснал си го в твой апартамент. Хванал си го да опита твоя заек. Защо да не опита твоята мадаба? Четвъртата неудобна тайна мога да определя тази, че не съм имал връзка по-дълго от 3 месеца в живота си. Ми не знам защо е така. Всяка вечер ходиш в кухнята да лапаш. Мислиш, че не знам ли? Много пъти съм искал това да бъде по-дълго. Очевидно до сега животът ме е срещнал с жени, които заслужават да останат в моя живот не повече от 3 месеца. Какво да правя? Пуснаха чушки. До обяд ще да свършат. Аз много често цитирам една прекрасна руска поговорка, която гласи: дошъл си, благодаря. Отишъл си си, много благодаря. И никога не позволявам за дълго време да ме държи някаква подобна раздяла. Особено вече с годините съм се научил, когато стане нещо подобно, факт е, че ми става зверски тъпо. Но всичко минава за една вечер. Само за една вечер. Една вечер ми е тъпо, тюхкам се, че това е бил човека, ма пък той не мисли така, че аз съм се излъгал, че това е човека, ама е заета, че това е човека визуално, пък вътре не става за нищо. Позволявам да ми е тъпо само една вечер. Подпри диафрагмата, началото твърда, така форте. Фокус! От другата сутрин гледам смело напред. Нещо, което вече съм изпоменавал, имал съм обсесивно-компулсивно разстройство или иначе казано OCD. Много съм задълбал, защото съм направил цял 18-минутен епизод точно по темата. Как да се справите с много от натрапчивите мисли, които ни нападат, или просто всъщност аз как съм се справил, защото точна формула за всички няма. Аз просто ще разкажа част от пътя си. От петата неудобна тайна директно идва и шестата, която е това, че съм опитвал халюциногенни гъби. Защото бях чел в интернет, че халюциногенните субстанции могат да ни помогнат да развие мозъка си, той да заработи на няколко процента повече и това да може да ни помогне в психични задълбавания, натъртвания и така нататък. Фактически аз мислех, че като хапна малко гъбки ще се оправя. Ми не стана. Не стана, но статията изглеждаше много достоверна, поне като е чето. 3 месеца от живота си аз съм ходил на психолог. Пак заради предните две тайни, ама айде. Затова също разказах в другия дълъг епизод по-подробно. Тук мога да допълня: не се страхувайте да поискате помощ. Някой път е абсолютно нормално ти да откачиш. Това е абсолютно закономерно, част от растежа, учите на много и много, много големи личности са ходили да потърсят помощ. На 8-о място бих поставил неудобния факт за мен, че обожавам храна на промоция. Ако има нещо на сметка, аз съм първи там. Ако в един супермаркет има една вафа, която е за 35 стотинки и са сложили промоционален етикет, че е свалена на 34 стотинки. Аз ще купя няколко от тези вафли. Нищо ти няма. Един мъж трябва много да яде. Просто така ми работи мозъка. Не случайно направихме един такъв плакат за завършването ми в гимназията. Пео, може да видите тука. А клас, евреи, храна, пари, всичко ни свиди. Което е what the fuck? Как може? Това е толкова расистко. Та, дори факт. Как е възможно? Още даскалите как са го допуснали? Ние как сме решили да го направим, че е много оригинално? Не може така отявлено да се еб***ваш с някакъв етнос или нация и това си го лепнеш на автобуса, с който отиваш на абитуренския си бал. What the fuck? What the fuck, брат? Това има някаква закономерност да се е случило, особено около четем факта, че съм като цяло късен пубертет, когато аз в 11-ти клас започнах да си махам окосмението ето тук. И то как? С ножичка. 11-ти клас. Мъче си мухлю, как може да се родиш такъв сакат? Те хората вече гаджета имаха, коли караха, пушаха цигари, разбира се, 10 метра до училището. Аз обаче е така вкъщи си махах мустака с ножичка. 8-ми клас бях 1,57 м, 9-ти клас бях 1,62 м. Винаги съм бил най-дребният ученик в класа, най-мъничкия, най-недоразвития. Нещо, което наистина вече го приемам за тайна, даже може би това е единствената тайна, с която се гордея, наистина съм патриот. Върви, народе, възрели! Това може да не го разбирате централно и директно от мои клипове и съм много чувствителен на тази тема с преекспонирането на едни подобни чувства.
маля някаква буба много брутална. Мамито ти гадно. Изгниеш. Много добре си спомням като малък, с дядо в едно легло лягахме, аз от вътрешната страна и той ми говореше всякакви истории. Хан Крум за законите му, за битката при Върбишкият проход, как казал на здраве дружина с Никифоровата кратуна и така нататък. И това фактически може и той да си го измисли тогава. Та бяха толкова много срещи с българските ни предводители през годините. Дядо ме научи на уважение към личностите, които са дали живота си, силите си, средствата си, ако щете, за нашата страна. И това аз винаги ще го пазя в себе си. И това ме учи на примирение, на добър вкус. И така наистина мога да различа хората, които правят нещата за другите, или хората, които ги правят за себе си. Че така, хора, искам всеки от вас, всеки човек, който гледа този клип, да напише своята най-неудобна тайна и в този момент да се рязко да се освободи от нея. Най-интересните моменти ще ги събера в един клип, заедно ще ги изкоментираме. Естествено, че се посмеем и ще ги иронизираме малко. Може да ме последвате в Instagram, за да гледате също изключително смислените ми и възпитаващи сторита. Аз съм Чефо, това е каналът ми, Чефо. Това беше най-набрежният епизод, който съм правил до сега. На пердето у нас, моето от твоя кеф. Айде!